Борис Галчев е зад топката. Галчев стреля директно, опита да изненада Денчев. Не оцели обаче вратата. Карачанаков, изстрел на Карачанаков, топката се отбива в градата, и това е 1-0. Шеста минута, Борис Галчев открива резултата. Много важен гол за Галчев и изригна стадион Българска армия. Този път не вкара директно след изстрел, но затрудни максимално Денчев. Топката се отби и от градата, за да може след това Борис Галчев да вкара от няколко метра. ЦСКА намери своя вече титулярен, се вторва към наказателното поле. Присов все още владее, решава да комбинира. Топката е свалена за Мораес. Мораес обаче трябва да се върне назад. Прави го, стреля. Невероятно спасяване на Петър Денчев. Временно Черноморе прави атака. Центрирана топка за Божилов. Това бе един прекрасен шанс за Черноморе да се върне в двубоя и да изравни резултата. Тук можем да имаме забележки за постройката на централните защити. Дюгеров не си спря добре, но все пак овладява удар на Дюгеров. Денчев спасява. Залепен за него. Сега пък топката рикошира след изстрел на Борис Галчев. Божилов видя, че трябва да се връща малко по-назад, ако иска да играе по-често с топката. Сега обаче Мораес владее, влиза в наказателното поле. Жуниор Мораес. Мораес на изстрел на Мораес. И това е 2-0. Изключително качествен гол на Жуниор Мораес, 25-та минута. Безказва защо Димитър Борисов и Иво Иванов се разделиха с останалите 4 звезди, но не пожелаха да продължат Жуниор Мораес. Още веднъж гледаме. Пое си топката Николов, след което Крачунов с закъсняло действие посегна и струва ми се изрита в десния крак. Точно така от това повторение. Особено не мисля, че има особено много какво да се дискутира. Топката. Удар и гол. ЦСКА Черноморе 2-1. Избутан от Александров. Все пак Тодор Янчев стреля опасно. Това можеше да бъде много красив гол. Контратака на Черноморе. Добре се развива тя. Румен Николов отляво. Хубаво центриране. Решителна намеса на Румен Трифонов. Много грешка на Живко Атанасов. Възползва се от нея Антон Карачанаков. Влиза сега в наказателното поле. Удар на Карачанаков и спасяване на Петър Денчев. Аплодисменти за вратаря на Черноморе. Много трудно започва да му става на Живко Атанасов. Личи си, че не е на позицията си, на която е свикнал да играе. Много по-добре се чувства в центъра на отбраната. Усеща това и Антон Кара. Глежда се, вижда, че е в дясно е Присо. Присо може да стреля, решава да подава и това е нова дуспа. Този път Жуниор Мораес беше съборен в наказателното поле. На Карачанаков към Присо и след това решението на Присо да подаде на Мораес, а не да стреля сам. Ето още веднъж гледаме. Кристиан Попов не позволи на Мораес да стреля към вратата и тази дуспа, смятам, няма какво толкова да се коментира. Много правилно решение на Ристовсков. Мораес се засилва 3-1. ЦСКА Черноморе 3-1, 41 минута. Прекрасен футбол от стадион Българска армия в неделния следобед. Сега обаче неговите футболисти имат корнер. Ето как се готвят и феновете на ЦСКА, готови за следващата седмица. Междувременно ЦСКА може да вкара нов гол. Брилянтно спасяване на Петър Денчев. Показа завиден рефлекс при това центриране на далечната града. Фалцово опасно, топката бе намерена великолепно от Жуниор Мораес. Пробват чрез Сашо Александров. Добро спиране на Александров и мигновено центриране. Румен Николов сваля топката за Божилов. Божилов я гласи на левия си крак. Удар и брилянтно спасяване на Райс Моли. Добре проведена атака на Черноморе. Хубав точен изстрел и добра намеса на Алжирския национал. Още веднъж как се разви това нападение. И Жуниор Мораес успява да измъкне топката точно на централната линия, когато срещу себе си имаше двама съперници. Чудесно подаване на Мораес. Няма засада тук. И какъв пропуск на Тодор Янчев. Капитана на ЦСКА се озова в изключително голова позиция. Любопитно ми е дали тук нямаше засада от това повторение. И се струва, че може би е бил прав Иван Вълчев да остави играта. Става дума за асистент арбитъра от близката страна, който не сигнализира за засада. Тодор Янчев се опита по доста красив и елегантен начин да прехвърли Петър Денчев. Драголюб Симонович си тръгна от Българска армия и хората казаха, че ЦСКА има нужда не от нов треньор, от магиосник. Сега обаче ЦСКА получава повече от добър подарък и повежда с 4-1 след един доста куриозен автогол на бранител на Черноморе. Ще още веднъж как се стигна до този твърде нелеп автогол.
Християн Попов се опита да предотврати този извеждащ пас и вместо да сложи край на атаката, той я завърши. Вижте още веднъж как хвана в крачка Петър Денчев. Добре. Удар на Янчев над вратата. Започнаха да се забавляват футболистите на ЦСКА. Черно море пробва последна атака. Сашо Александров може да стреля. Решава, че ще подаде удар по земя. Минава в страни от вратата. Това е края на двобоя. ЦСКА записа 8 поредна победа в Виктория футболно първенство. Този път с 4-1 беше надигран с състава на Черно море. Червените вървят уверено към 32-та рекордна титла у нас. Борис Галчев два пъти на Жуниор Мораес и автогол на Християн Попов. Това са хората, които вкараха в полза на ЦСКА. Георги Илиев от Дуспа пък вкара единствения и почетен гол за Черно море. Не сменяйте канала, защото сега ще търсим първите реакции на водещите фигури днес.